съм щастлив, че българският език най-после тръгва в посоката, в която толкова много съм мечтал да тръгне. Не може младите да ползват стар език. Това е възмутително. Ние, младите, имаме нужда от чуждици. Имало едно време в Софето, трима симпатяги, едини от морето, и в търсене на своето разковниче житейско на пътешествие потеглили из цяло Пантелейско. Намазали си няколко филики с мармалад. Дум-дум, тага-тага, мармалад. Открили своя дракон, с него те потеглили и доста надалече за почивка се протегнали. Излегнали и даже май малко подремнали, но странностите чуждоземски никак не им обегнали. Озовали се веднъж сами незнайни, любознателни узнали обичаите им трайни. Земите на мъдрия български народ вече не може ли да чуят думи като компот. Сменили старите си думи с нови, да ги изчистят те успели из основи. Изхвърлили шитнята за братята и за ламята, и всеки почнал да показва просто как са мята. Забравили били, кучоводческо мали са и само вече шервали и полупвали са. Моето нашите герои смело продължават да се вглеждат и да сърчват и яко да се възхищават. Един лайк, трети нагоре и всички са за нас, нали така бе Жоре? Отица скоро ще ги преброят къде хиляда и ще пишем стихове за тях като филяда. Един лайк, втори лайк, трети нагоре и всички са за нас, нали така бе Жоре? Отица скоро ще ги преброят къде хиляда и ще пишем стихове за тях като филяда. О, музова спей халтурата битова, която чрез нас телевизия хитова. Донесе им слава на тримата, които сега диктуват ви римата. Happy Hour обявила странна балалайка. Супер пауър група Welcome Club нарече 300 лайка. Очакване да хапнат някой вкусничек омлет, с докачване установили, че няма ли таблет. А вече без таблет не пускали в ресторант, дори най-добрия лачен хип-хоп музикант. Така е, господа, това е нова политика, да се слива всичко фенси, което се опита. Шерваме, лайкваме и чак тогава хапваме. Можеме дори и за вкъщи да ви рапваме. Не би ли лайкнат минимум 50-тима? Веднага облика си променя цялата картина. Получавате от нас голямо пиростапа си. Не разбирате, мезе, но казано по-някак си. Бластомасите на сиромасите избликва, спомнили си тъжно Елин Пелиновата тиква. Хапнали си те филиките с мармалада, но нещо под лъжичката взело да им стяга. През 9 планини между прасетата, след 9 мазита чак 10-та. Попаднали на здано място някак тесничко, като в дядовата ръкавичка, просто сепличко. Мило огледалце в мазата, кое е главното и най-важно на земята. И заговорим с глас огледалцето в мазето. Лайк инстаграма, мезето и кюфтето. I like Instagram, I like и кюфтето. I like Instagram, I like и кюфтето. Вече се стъмнило, слънцето се скрило, нашите герои. И кюфтето.